Собственик на автомобила, 23-годишен шуменец, загубил управление над автомобила, движейки се по булевард Ришки проход в посока изхода към Шумен. На прав участък е загубил управление над автомобила. Излязъл е вдясно от пътното платно. Преминала през крайпътните храсти и е паднал долу в дерето. В автомобила освен водачи са пътували още 3 души, 2 мъже и 1 жена. 4 са откарани в МБАЛ Шумен, като екип на сектор Пътна полиция и районна служба пожарна безопасност и защита на населението са оказали съдействие да извадят водача на автомобила. Бил е затиснат. Бил е контактен, но е съобщил, че има болки навсякъде. Останалите 2 са били в тежко състояние, момичето също е било в тежко състояние. Към момента нямаме данни за състоянието им. Извършват им преглед в МБАЛ Шумен. Водачът е правоспособен, собственик е на автомобила. Има данни, че се движи на този пътен участък с превишена скорост.